Здравейте, приятели! Радвам се, че сте тук. В днешното видео ще видите как протича играта в българско онлайн казино и ще говорим за различни подходи, които много играчи използват, за да подобрят своето представяне. Заглавието на видеото е WNBT – върти слотове и вземи награди бързо, а по време на записа ще обърнем внимание както на самите слотове, така и на начина, по който може по-разумно да се подхожда към играта. Когато става дума за онлайн казино, първото и най-важно нещо е спокойният и обмислен подход. Много хора смятат, че всичко е въпрос на късмет, но опитните играчи знаят, че има дребни детайли, които могат да направят преживяването по-контролирано. Един от тези детайли е изборът на слот. Добре е да се обръща внимание на волатилността. Някои игри дават по-чести, но по-малки награди, докато други са по-рискови и изискват търпение. В това видео можете да видите как се въртят различни слотове и как се променя балансът с времето. Често използвана стратегия е да се започне с по-ниски залози, за да се усети ритъмът на играта. Така играчът има възможност да наблюдава поведението на слота, без да бърза и без излишно напрежение. Това не гарантира определен резултат, но помага да се вземат по-спокойни решения. Друга важна тема е управлението на средствата. Много хора подценяват този момент, а всъщност той е в основата на по-дългото и приятно изживяване. Разделянето на средствата на по-малки части и поставянето на ясни граници е подход, който често се споменава от опитни играчи. Така всяка сесия има своя рамка и не се губи контрол върху играта. По време на видеото ще забележите, че играта се развива динамично, а бонус функциите на слотовете могат да донесат допълнително вълнение. Безплатните завъртания и специалните символи са сред най-интересните елементи. Много играчи предпочитат да изчакат именно тези моменти, вместо постоянно да увеличават залозите си. Търпението често е по-добър съюзник от прибързаните действия. Важно е също да се играе само на лицензирани платформи, които предлагат прозрачни условия и ясни правила. Българските онлайн казина обикновено имат поддръжка на роден език и удобни методи за плащане, което прави цялото преживяване по-приятно и разбираемо. Това също е фактор, който много хора отчитат, когато избират къде да се регистрират. Ако ви е интересно да видите конкретната игра, която е показана тук, напомням, че тя се намира под видеото. Там можете да разгледате детайлите, които виждате на екрана, и да се запознаете по-добре с интерфейса и функциите. В самото видео обръщаме внимание и на това как различните символи влияят на крайния резултат и защо някои комбинации са по-ценни от други. Един често обсъждан подход е смяната на слот след определен период. Идеята е проста. Ако дадена игра не показва активност, някои играчи предпочитат да опитат нещо друго. Това не е правило, а по-скоро лична тактика, която всеки може да прецени сам. Важно е да се помни, че онлайн казиното е форма на забавление и трябва да се възприема именно така. В заключение, видеото WNBT върти слотове и вземи награди бързо има за цел да покаже реална игра, да сподели различни гледни точки и да даде полезна информация за начина, по който много хора подхождат към слотовете. Ако искате да разгледате играта по-отблизо, тя е достъпна под видеото. Надявам се информацията да ви бъде интересна и полезна, а самото видео да ви донесе приятно преживяване. Благодаря ви, че гледахте и ви желая успех и добро настроение.